Здравейте, мили хора! Добър ден на всички! Надявам се, че ви намирам в добро здраве и добро настроение. Днес е неделя. След като приключих с повечето домашни задължения, реших, че е време за един душ и за почивка. А за мен почивката е да си седна с клетката. Видяхте рокличката, на мен ми харесва, детето също я хареса, стои добре, много е щастлива. И надявам се, ще я носи с удоволствие. Какво ново при мен? Освен, че довърших рокличката, продължавам с жилетката, която показах в предишното видео. Не е готова първата част, но след като приключих с рокличката, надявам се, че до седмица-две ще бъде готова и тя. Аз не бързам, когато плета за удоволствие, плета когато имам време, колкото мога, защото ръцете понякога отказват. На работа също ходя, имам нужда понякога и от почивка, да почита книга, да изляза на кафе, като всички. Друго ново да ви покажа, поръчах си прежда. Това е прежда Лина от Hobby Yarn. Значи преждата на вид и на усет е като Drops Air. Само че в Drops Air състава е с алпака, а тук е финна мериносова вълна 75% и 25% полиамид. Но на вид преждата наистина е като Drops Air. Още не съм изплела мостричка. Вероятно в следващото видео ще ви покажа. За тези, които не знаят как се прави, може би има и такива, ще покажа мостричката, как замервам преди и след прането, за да добия по-реална представа как ще изглежда готовата дрежка. Другата прежда, която поръчах, аз практикувам така. Прежда, с която не съм работила, поръчам една гранка и по същия начин си плита мостричка. Това е класически мохер от Ализе. Поръчала съм и съм работила с кит мохер, но той боде. Тази по същия начин, лекичко така, не е много силно, но си боде. Който не обича, няма да му хареса. Смятам да я комбинирам с друга прежда. Не смятам да плита само от нея. И за това поръчах една гранка. Като изплита мостричка, ще ви покажа и това. Много се съмнявам. Искаме се, обаче си мисля, че ако направя дреха само от този мохер, няма да я нося. Просто усещам как си боцка. Така, другото, което си поръчах, това е един еластичен конец. Аз плета често с памучна прежда и памукът не държи ластик. Бието по врата, на ръкави, отдолу. След пране се свива памука и 2-3 часа с блузката веднага се отпуска. Затова си поръчах и този еластичен конец, за да може евентуално, когато плета нещо такова, да го сложа. Също не съм работила с него. За първи път ще пробвам, но предполагам, че ще се получи добре. Препоръчат го много, казват, че държи форма. Самото изделие държи форма. Памука, той си е такъв. Не знам, не съм работила с памук и лен. И може би при следващата поръчка ще си поръчам памук и лен, защото казват, че материята е много добра. За лятото прохладно, много приятно. Ще видим и него. Има много идеи и много малко време, но няма да се отказваме. Хайде да плетем. За днес толкова от мен. Продължавам с плетенето. Ще се видим в следващото видео.